разкараме кой е по-най по BTV. Ти от кой отбор си? Ами от дупка ТСК. А аз съм от Бабуна Левски. Откъде? От дупка ТСК само Лескви. Само лескви, само лескви, само лескви шампуан. Ти от кой отбор си? Ами от дупка ТСК. Откъде? От дупка ТСК само Лескви. Следващото дете чинно отговори на изненадващия въпрос на бате Енчо. Какво работи майка ти? Работи Министерство на икономиката. Еми, какво правят там? Ами работи службата. И какво прави там в тази служба? Ами там принтира на разни неща, гледа директора е сетъп. А майка ти отутре май ще е на трудовата борса. Ами там принтира на разни неща, гледа директора е сетъп. Set up се казва директора. Разбрахме. Баба ти работи ли? Да, Какво? ами тя маха папките. С други думи, баба пъпкотрепач. Баба ти работи ли? Да, Какво? ами тя маха папките. Верно, откъде? Къде живеят пъпките? Ами където реши пубертета.